Здравейте от Helpbook BG. Днес ще ви покажа как да промените информацията, показана в Help на Internet Explorer. Първо отваряме Start и натискаме Run. Изпишем regedit. След това отиваме в HKey Local Machine. Software, Microsoft и търсим Internet Explorer. Ето го, Internet Explorer. Тук може да променим build. Аз ще напишем build. Примерно Helpbook. Където пише version, ще променим на която версия искаме. Значи можем да променяме не само и на цифри, но и на думи. В текущата версия на Internet Explorer, на която аз съм променил моята седмица, е 5. Сега ще го променя на Helpbook BG. Като същото трябва да направим и отдолу. Сега минимизираме и отваряме Internet Explorer. Цъкаме Help и About Internet Explorer. Както виждате, пише Version Helpbook BG. 128 бита. Ако натиснем System Info, тук можете да гледате вашата информация, която Internet Explorer взема. Но главно сега в този видеоурок ви показах как да промените самата версия на Helpbook BG. Ако ми вярвате, че имам Internet Explorer 7, 8 и 6 на един компютър, в следващия видеоурок ще ви покажа как и вие можете да инсталирате абсолютно всички версии на Internet Explorer на един компютър. Благодарим ви, че гледахте и се абонирайте в YouTube и Facebook страницата ни. Благодарим ви.